И здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, в което ще играм на малко по-различна игра, която е Roblox. В Roblox ще играм една игра Doors. Тази игра съм чувал преди, че е била доста популярна и доста страшна. Може преди 1 или 2 години. Затова реших, че сега ще е добра идея да я пробваме. И ако ви харесва това видео, искате повече видеа като тези, абонирайте се и натиснете бутона на залайкване. И сега без да губим повече време, хайде да почваме. И както виждате, вече сме в играта Doors. И нека почваме. The back door, the hotel. Един човек. Старт. Добре. Нека видим за какво става на въпрос. Явно никой няма. Маля, много ми е бърза мишката. Добре, за... Какво трябва да направя? Добре, как трябва да се предпазват тези неща, ми е интересно. Добре, не искам да знам какво е това по земята. Дано да не е това, което си мисля. Ау, това е добре, не е това, което си мислях. О! Добре, тук не мога. Тук. Що? Предполагам, че трябва да се крия от тези неща. Да, ето. Как трябва да излязам? Добре, ясно с какво е излизал. С W. Не е това. Искам да отворя съндъкът или каквото е там. Мога да скачам? Монетки. Монетки. Малко не ми хареса, че може да се крием, защото това означава, че нещо ще ни гони. Но нека продължаваме. Явно мисията ни
ще да намираме монетки и да ги взимаме. Нещо лагна. Извинете. Какво е това? Колко монетки? Какво беше това? Какво беше това, бе? Мале, изкараме ангелите. Не знам дали вие сте го чули, но аз го чух. Мале, тая игра ще ми доведе някои кошмари. Това не го направих аз. Има ли пък как лаги? Какво трябва да е това, бе? Врата с две дръжки. Там ли е? Не е ли там? Как да разбера какво се случва? Колко време трябва да е? Не трябва да го гледаме ли? Не разбирам. Вау! Какво се случва? Не се крия. Да, там е още. Искам да видя най-долното. Явно не мога. Буквално времето лети. Времето... Рискувах си живота. Злато. Значи това не е такива метеовити в хартия.
Добре, явно. Кой има там? Кой е тук? Често каза, нямам никаква представа за кой ще ни трябва тия монети. Някой почука. Мога да го затворя? Да, наистина времето лети. Тук нещо. This painting is tightly wrapped in snowstorm. Нищо. Буквално нищо. Това е модерно. Това ли е смисъл на играта? Просто да минаваш през врати. И аз не я искам. Трябва да ги подредим. Ето. Уоу. Трябва само да си оправя слушалките. За сега тук нищо няма, както винаги. Еми, хора, мисля, че това е за сега. И ако ви е харесало това видео и искате още видеа и да продължим с тази игра, харесайте това видео и се абонирайте за канала ми. И за сега от мен, до нови срещи и чао!